Каква беше за вас Христина Ангелакова? Да, за мен Христина Ангелакова беше едно от най-големите имена в българският музикален живот и специално в операта, което провокира много хора, една цяла генерация, включително тази моята, да продължим усърдно да се занимаваме с опера, да обичаме операта и въпреки трудностите да ги преодоляваме и да вървим напред. Защото тя беше една от най-ярките български оперни прими на 20 век. След това, като заспря да пее, всъщност беше вдъхновителът на всички нас, които вече започвахме през началото на 2000-та година да работим сериозно в този бизнес операта. Един човек, който ни подкрепеше, един човек, който когато виждаше нещо талантливо и нещо истинско, го аплодираше и помагаше. Един човек, който беше с нас и специално с Старозагорската опера, безкрайно съм щастлив, че тя в Старозагорската опера и в нейното израстване през последните няколко години под ръководството на моя екип, тя всъщност стигнахме до там, че тази година повери на Старозагорската опера всички важни събития на Моцартовия фестивал, Моцартови празници, правец 2018 година. Христина Ангелакова винаги ще остане в моята душа като човек, приятел, като истински творец, като човек, който въпреки трудности, които преживяхме заедно в нашите взаимоотношения през 2002 година, когато тя стана директор на и първият и единствен директор на жена директор на Софийската опера. Но важно е, когато двамата си простихме малко по-късно през 2010 година, всъщност ние открихме, че винаги сме харесвали едно и също, че винаги сме се стремяли към едно и също. И за мен тя действително ще остане в моето съзнание като един творец, един артист и човек, оставил трайна следа и отпечатък в моето развитие като артист, като режисьор. Кои са най-ценните моменти от съвместната ви работа? Съвместната ни работа, това беше една Лучия Деламермур през далечната 2001 година, всъщност точно тогава, когато тя стана директор на операта и дойде в операта. Аз бях от екипа на Пламен Карталов, всъщност предхождащият екип. Доста така имах въпросителни дали всъщност аз ще остана като режисьор на това заглавие. Тя не се поколеба и рискува и действително стана един изключително интересен, емоционално натоварен спектакъл. Доста провокации от нейна страна е имало към мен. Например, една от тях беше хайде да направим реквиема на Моцарт в танцова драма. И така на Моцартови празници 2014 година се появи нашето заглавие на мен и на Силвия Томова с Моцарт реквием, разигран по един много интересен начин с участието на актьори и разбира се на балет. Бих казал, че един голям подарък беше за мен като млад ръководител на този, като току-що встъпил в длъжност ръководител на този театър, нейната ученичка Беса Лугичи, която всички ние знаем от така изключително успешният наш проект Лучия Деламермур, който тя дебютира в Стара Загора през 2015 година. Разбира се, Травията, разбира се, Бухеми малко по-късно. Беса стана като че ли един естествен проводник на всички онези идеи и желания, които Христина Ангелакова в последните години прокарваше чрез успехите на своите ученици. Защото Беса Лугичи е нейна ученичка. Какво мога друго да кажа? Безкрайно съм щастлив, че ме подкрепеше и съм се допитвал и до нейни съвети, когато ми е било най-трудно в първите месеци, когато тук в Стара Загора почти беше при закриване операта. Тя ми даде много ценни съвети, чисто така човешки, административни дори. Това, което в този тъжен ден можем да кажем, че Христина, нашият приятел, на всички нас, музикантите, оперните деятели в България, ни научи да бъдем оптимисти, да вървим напред и се надявам, че този нейният завет, нейната фигура
ще направи възможно действително опера да оцелее през 21 век, колкото и да е трудно. Особено на българската опера, за която тя отдаваше всичките си сили и творческа енергия.